Този кога ще го чакам в Тойруси, бе? Здрасти. Здрасти. Добре, чакам те. Да те попитам, това ли е най-известният хотел в Тойруси? Не, ние сме в Бургас, смисъл... Добре, ма водиш на Дунава тогава. Добре, няма значение. Имаме такъв мост, ще го покажа, но ние на Дунава, но няма значение. Ама искам Дунава! Моля се, не да ме излагаш. Добре, чай. Какъв е този Сатурн тук, бе? Какъв Сатурн, бе, човек? Това е ресторант Нептун, бе. Нептун, Сатурн, да не се на планетариума в Смолян. Човек, в морската, в Бургас сме, нали ще воля на моста. На Дунав мост? Добре. Това искаш да ми кажеш, че това е моста на Дунава. Да, не, смисъл, това е моста в морската, на морето. И това там е Румъния. Брат, подържиш само за малко. Извинявай, Румъния? Това там